България – страна благословена с море, реки и езера. Рибният сектор е ключова част от нашата традиция и поминък. Програмата за морско дело, рибарство и аквакултури на Министерството на земеделието и храните, която оказва подкрепа за българските рибари, производители и преработватели, отпуска за периода 2021-2027 година над 237,3 милиона лева безвъзмездна финансова помощ. Целта е развитието на по-конкурентно способен, по-устойчив, по-модерен сектор рибарство, чрез укрепване на икономически, социално и екологично устойчиви риболовни дейности, развитие на синята икономика и просперитет на общностите, занимаващи се с рибарство и аквакултури, надграждане на научните знания и развитие на морското наблюдение. И днес България развива модерни аквакултури с устойчиви методи и контрол на качеството. Разнообразието е впечатляващо – от черноморска цаца, сафрит и хамсия до сладководна пастърва и шаран. Рибата е вкусна, полезна и богата на омега-3, витамини и протеини – идеалната част от здравословното и пълноценно хранене. Българската риба – традиция, качество и бъдеще. Подкрепи родното производство. Открий вкуса на нашите води. Проектът е подкрепен от Европейския съюз по програма за морско дело, рибарство и аквакултури 2021-2027 година.